Един ден, дълбоко в сърцето на джунглата, пантера на име Багира открива малко бебе, сгушено в останките на лодка, заседнала на речния бряг. Така започва историята на Маугли. Момче отгледано от вълци и обичано от всички животни в джунглата. Но пантерата Багира знаела, че един ден детето трябва да се върне при себе подобните си. А когато свирепия тигър Шерихан решил, че детето е заплаха за джунглата, опасностите започнали да дебнат Маугли навсякъде. И така се заражда идеята, че Маугли трябва да бъде отведен да живее в близкото човешко село. Но по пътя към селото Маугли и неговите приятели животни се натъкват на страховити приключения, които нито за миг не разколебават приятелите му животни да го защитят. Книга за джунглата разказва една забавна детска история, красиво иллюстрирана от Дисни, която носи важни послания както за малки, така и за големи. Послания за най-ценните неща в живота за добрината, за приятелството и уялността. А отношението на животните към Маугли ни кара да се замислим за нашето отношение към животните и природата. От поредицата приказна колекция на издателство Егмон ще откриете още интересни и красиво иллюстрирани Дисни истории, с които вашето дете ще опознае различни приказни светове и герои.